награда за деца, защото нашите деца вече почват да заспиват. И това е конкурс на рисунка, който сме направили в зоопарка. Мария и Бояна Александрова, моля да заповядат на сцената. Мария и Бояна Александрова. Те печелят... Идват, моите сладки, красиви принцеси при нас, които нарисували много красиви картини, които можете да ги видите. Вие сте печелите награда. Вие сте нарисували най-красиви рисунки. Изчакахте цяла нощ да получите награда и да знаете, че вие сте победителки. Невероятни деца, на невероятна майка блондинка. Заповядайте. Това е едни мънички подаръци от крокодилче, който живее с Пепирудев в зоопарка. Но искам да ви кажа, че ви получавате награда от фирма Ваканца, обиколка с червен автобус по София и една вечеря за вашето семейство в Хепи ресторант. Така че, моля аплодисменти за две чаровни млади дами. Благодарим ви, момичета. Значи целият хонорар, няма да си разделяме хонорара. Олга, вие ще го вземете целият, то се е видяло. Дами и господа, затаете дъх, защото ще поканя една истинска лъвица на тази сцена. Една огромна звезда. Една звезда, която е от семейството на блондинките. И аз няма да я представям повече, само ще кажа нейното име, защото тя се казва Силвия Кацарова! Аплодисменти, дами и господа! Добър вечер, дами и господа. Изключително ми е приятно да бъда и на тебе на този бал, който вече е традиция. За втори път съм поканена да бъда гост. Благодаря на Олга за... Ти просто бликаш от енергия, дай ми назаем, ако имаш. На влизане ме попитаха за виц и естествено блондинката не може да реагира, веднага да каже виц. Поне половин час трябва да мине, за да си спомни някой виц. Сега съм готова вече за виц. Искате ли да слушате? Само, че не мога да викам. Малко по-силен микрофон. Много си щадите апаратурата. Това е вече. Така. Една блондинка казва на другата: Миличка, знаеш ли, че тази година ще посрещаме новата година, ще я празнуваме в петък. И другата казала: леле, ако пък е петък 13, въобще не знам какво ще правя. И така, няма да е 13 тази вечер. Искам да ви се похваля, че моя нов албум вече е факт. Казва се Лудо влюбена жена и искам да ви изпея песента Лятна буря с пожелание това лято да бъде невероятно за вас, да бъде пълно с емоции, да се чувствате много енергични, здрави и винаги усмихнати. И така, Лятна буря, само че искам по-силен звук. Любовта ме завъртя като лятна буря. Ти вчера още не познат, без единства този свят, за душата ти, сърцето. Ти, мое щастие и страх, мой жадуван нежен грях, моя тайна под небето. Луда съм от обич и от страст, искам и ще бъда с тебе аз, всеки миг, всеки час. Любовта ме завъртя като лятна буря. Нещо ми казва, че си влюбен в
Ела да те представя, ела. Аплодисменти за най-малката участничка. Как се казваш? Карла Кристал. Вау, какво страхотно име. Карла Кристал. Кристал, така ли? Къде живееш ти? Във Варна. И какви хубави кристалчета има там. И още една песен за всички вас. Искам да представя една моя приятелка, която живее в Италия, Дариана. С нея направихме един страхотен дует по текст на Надежда Захариева. Песента се казва "Моето име е Любов", микрофон за нея, така. И Добър вечер на всички блондинки и на всички брюнетки. Дариана, готови сме!